10 от най-богатите на хранителни вещества храни, които да хапвате част 2. Ако сте изпуснали предната част на видеото, може да я видите в профила ми. Храна номер 4, това е чесъна. Той осигурява витамин С, B1, B6, калций, калий, мед, манган и селен, както и алацин, което е сярно съединение. Чесънът може да понижи кръвното налягане, да намали общия и лошия холестерол и да повиши добрия холестерол. Храна номер 5, това са мидите. Те са добър източник на витамини от групата B, особено на витамин B12. Също така осигуряват витамин С, калий, селен, желязо и цинк. Номер 6 – това са картофите. Те са добър източник на калий, магнези, желязо, мед и манган. Също така съдържат витамин С и повечето витамини от групата B. Храна номер 7 – това е черен дроб. Една от функциите на черния дроб е да съхранява важни хранителни вещества. В порция телешки черен дроб от 100 грама се съдържат значителни количества от витамин B12, B5, B6, B2, ниацин, витамин А, мед, желязо, фосфор, цинк и селен, също така висококачествен животински протеин. Останете с част 3, за да видите останалите най-богати на хранителни вещества храни, които да хапвате.